Ще се побъркам, бе. Тези цветя са от Сергей Станишев, министър-председател на Република България. А тези цветя са от професор Стефан Данаилов, министър на културата. След такива цветя, след толкова много аплодисменти, не мога да не се чувствам по един единствен начин, който мога да го подчертая с една единствена песен в този концерт. Тя се нарича "Осъден на щастие". Да видим ръцете! Сега! Взема шума всеки ден, омагьосваш всичко в мен и едва ли в целия свят има някой от мен по-богат. А за къде съм без тебе, магьоснице? За къде съм без твоята любов? Едно единствено твое докосване, съм жив и съм друг и съм нов. Имам сили за всичко, магьоснице, стига само да бъдеш до мен. С теб се чувствам осъден на щастие, на любов до последния ден. Да види ръцете! Готови с мен? 3-4! Горчи понякога. Знам, че любовта тежи понякога. Няма страшно дори да тежи. Любовта ти жив ме държи. И когато един ден умра, зная, че от любов ще умра. А за къде съм без тебе, магьоснице? За къде съм без твоята любов? Едно единствено твое докосване, и съм жив, и съм друг, и съм нов. Имам сили за всичко, магьоснице, стига само да бъдеш до мен. С теб се чувствам осъден на щастие, на любов до последния ден. 4. На любов до последния ден. На любов до последния ден. Още един път.